Крекът представят Blink Blink Beach Featuring Пълно с помаци. Ако искаш ти спасия да вървиш бъргина, да не се тресня с картофа, да покрия с пудра захар, моята кофа е пак по жилче. Няма се ще си баросам пресни гащи, сръцка педерастия. Йо! Сурата ми не е банка, курва, баба в партизанка, ще те прави цето си мене с тим карната на луканка и сеща ли можеш да гледаш автомат в сърция патка. И ти искани дедо но няма, не. Не може да се обрежда тъга и с точка, мезиста почка, макарончи, курици, пияна кочка. Така гарец, пишка и цъпка мръпка. Турбо килимец искам да ви култивирам, мръпка и килимеца килимец. Много време не спават тухо на главата. Армеец и джамия, кранясла ми кизмица, облита в краката. Стереосолетак в магазина, инсулинова ракет. Не можеш просто да точиш сперма от контакта в козета. Ще те помета като линяна лавина, покрива стръпки и стерлива бамбия. Не можеш да продуцираш кърва за туршия, пантяща путка и маймунска чекия. Ще те помета като линяна лавина. Йо! Покрива стръпка и стерлива бамбина. На моята пейка не можеш да заребяваш както в банка. Не можеш да спориш с удри индиестито да срещу кълтофа. Не можеш да подкараш марафонка с подпаска. Йо, кукучка! Пасенджерите ми сяда хвърля кинтия да подпара. Партенки, ватенка, шуба, терлици и кюшони. Тори, нети, индустриални бомбони. Яки ми кици. От мама! Искаш ли осмия комплект, ката? Нека да ни ростеем, патка. Добре. Ката, аре, коренг, влиза тука, чупи кука. Много яко батка, вземи да вкараш кръстата помпа с кръстосани. Гашни асони, картопаши с кръстосани, Blu-ray диск на инсталация на Windows 9.8 плюс компютър с граняцали рози. Няма да си взема пръст да се сложиш на главата, защото от това нещо получавам пъпки на долната носна сливица. И ако окото ти е паднала, моля се, вземи си Т200 и се залепи за тавана, защото оттам наблюдава всичко, Господ, мама.